Здравейте, приятели! Аз съм Айхани Фая. Какво ако ви кажа, че в вашето обкръжение има деца, които са много по-опасни, отколкото си представяте? Сега някой от вас може би ще си каже, че това няма как да стане, че всички деца са мили и спокойни, но, приятели, има един нюанс. Най-често тези малки деца имат по-малко изкривено подсъзнание и това, което виждат в света, те започват веднага да го прилагат. Но какво е объркало психиката на тези малки деца и защо се е случило всичко това, ще разберете в това видео, приятели. Ще чуете много интересни личности, малки деца, които, за съжаление, са проклели своя живот. Аз съм Айхани Фая, приятели. Ако на края на видеоклипа сте сметнали този видеоклип за интересен, образователен и ценен, бих се радвал за един лайк и абониране с камбанка. Желая ви приятно гледане, приятели! Млади извършители на невъобразими ужаси са задържани за престъпленията си. Някои от тях се разкаиват, други изобщо не показват своите емоции след своите ужасни престъпления. Днес ще ви представя едни от най-опасните деца, от които си струва да стоите надалеч. Останете с мен до края на видеоклипа. Братята Бобър. В тихият град Брокен, Оклахома, в една лятна нощ на 22 юли 2015 година, зад предвидно спокойния дом на семейството Бобър се е крило нещо зловещо. Кварталът щял да стане свидетел на ужасяващо събитие, което щяло да ги оставя в шок. Съседите не са подозирали за смразяващите ужаси, които са щели да се разгърнат в пределите на привидно идеалното домакинство. Тази нощ завинаги е щяла да разруши илюзията за сигурност и щяла да остави общността в състояние на шок и неверие. Дейвид и Ейприл Бейвър, родители на 7 деца, са били поредното семейство от предградията, живеещи в тих квартал, където децата играят по улиците, а съседите си разменят любезности над белите огради. Но зад затворените врати бавно се е оформил зловещ план, скрит от любопитните очи и разяждащ съзнанието на двамата братя. В фаталната вечер на 22 юли 2015 година над братята Бивър, 18-годишния Робърт и 16-годишния Майкъл се е спуснал мрак. С сърца погълнати от тревожно увлечение по масовите убийства, те старателно изработват плановете си, вдъхновявайки се от известни личности като стрелците в гимназията Колумбайн, въоръжени с ножове и други оръжия. Братята тръгват по пътя на неописуемото насилие. Методично и безмилостно те изпълняват плана си. Насочвайки се, те изобщо не подозират какво ги очаква. И първите жертви са именно техните родители. Спокойствието на нощта е била нарушена от писъците и виковете на жертвите, които са оттекнали в някого спокойното домакинство. Представете си страха на техните родители Дейвид и Ейприл, които стават жертва на бруталното нападение, а животът им е жестоко потушен от своята собствена плът и кръв. Трима по-малки братя и сестри имат също толкова трагична съдба, а невинният им живот е прекъснат в ужасяваща проява на братска злоба. Така тази нощ загиват общо 5 членове на семейството. Преди смъртта на 12-годишния Даниел, той е събрал смелост с треперещи ръце и е набрал номер 911 с треперещ от отчаяние и безсилия глас. Смелостта му не го е спасила. Другите му 2 братчета и сестри, 2-годишната Олтън, която изобщо не е била пострадала, и 13-годишната Кристал, която по чудо се е крепяла на живота, а тялото й носило белезите на невъобразимия ужас и множество прободни рани, които била преживяла. Двамата заподозряни избягали от местопрестъплението през задната врата на къщата. Когато полицията пристигнала, тя се насочила към гористата местност зад имота. Те са били задържани бързо с помощта на звено К9 и арестувани без инциденти. Единът от братята спонтанно е изрекал, че плановете за убийствата се съхраняват на флаш памет в къщата. По-късно тази флашка е била намерена от полицията при второто претърсване на дома. Освен това, те са открили компютърно оборудване и камери за видеонаблюдение, за които се смята, че са записали убийствата, тъй като са били разположени близо до мястото.
където са намерени телата на 3 от жертвите. По-късно е установено, че братята са планирали да направят 2 видеоклипа, единият от които да изобразява телата на семейството им да бъде показан на следователите и прокурорите, а другият без телата, който да бъде публикуван в интернет. Някогашният заплетен план на братята сега е разкрит. Визията им на нормалност е завинаги разрушена. Разследването, което е последвало, е разкрило мрежа от проблеми в семейната динамика и призрачна история на тревожното поведение, оставяйки общността да се оттърси от разкритието, че злото има много лица, дори в рамките на едно от пръв поглед обикновено домакинство. Докато се е развивало съдебното производство, общността и нацията са гледали с затаен дъх, търсейки отговори, търсейки справедливост. Съдебната зала се е превърнала в сцена, на която са се разкрили дълбините на човешката поквара, а оцелелите братя и сестри са застанали като свидетели на невъобразимите ужаси, които са били преживяли. Братята, които са били признати за правоспособни да се изправят пред съда, са се изправили пред последствията от чудовищните си деяния в момент, който е затъл дъха на цялата нация. Робърт Байвър, погълнат от тежестта на вината си признава за виновен по всички обвинения. Властите са нарекли това убийство най-тежкото криминално събитие в историята на Broken Arrow. На братята са повдигнати 5 обвинения за убийството от първа степен и 1 обвинение за нападение и побой с намерение за убийство. На 9 август 2018 година властите са обявили, че Майкъл Бейвър ще бъде обвинен като възрастен. Той е бил осъден на доживотна присъда без възможност за предсрочно освобождаване, за да прекара оставащите му дни в студените предели на затворническата килия. Майкъл Бейвър, който по време на престъплението е бил непълнолетен, е имал различна съдба. Присъдата му е давала възможност за предсрочно освобождаване. Тази трагедия на семейството остава белег върху Broken Arrow, общност, която не е свикнала с такива дълбоки тъмнини. Това било сурово пробуждане, смразяващо напомняне, че под повърхността на спокойствието могат да се зародят семената на ужаса. Мери Бел. През студения месец декември на 1968 година 2 момичета, които живели в съседство, извършили нещо отвратително, за което не бихте повярвали, че може да хрумне на едно дете. През декември същата година 11-годишната Мери и 13-годишната Норма застават пред наказателния съд в Нюкасъл, обвинени в удушаването на 2 малки момичета, 4-годишният Мартиан Браун и 3-годишният Брайан Хол. Но след изслушването съучастничката и Норма била оправдана по всички обвинения, тъй като нямало за какво да я задържат. Нека да направим крачка назад преди съдебното заседание. Родена на 26 май 1957 година в Нюкасъл, Англия, неспокойното действо на Мери Бел е белязано от липса на грижи, злоупотреби и излагане на насилие. Майка и Бети Макират е била секс работничка с криминални прояви в миналото. Мери се сблъсква с тежко пренебрегване и става свидетел на насилствени действия от страна на клиентите на майка й. Може би този фактор е изиграл роля за това какъв живот живее тя в момента. Мери извършва първото си убийство, когато е само на 10 години. Направила го е като подмамила жертвата си, 4-годишното момче на име Мартин Браун, на изолирано място и му е съобщила, че има болки в гърлото, които тя ще масажира. В крайна сметка обаче го удушава. Няколко седмици по-късно, безжизненото му тяло е намерено в изоставена къща. Мери и Норма твърдят, че друга жертва, 3-годишният Брайан Хол, е била удушена, а по тялото му е имало съвсем други следи. След втората е жертва полицията става подозрителна и започва разследване. В крайна сметка, Мери и Норма са арестувани и изправени пред съда за убийствата си. След като всичко сочи към тях, съдебното производство било шокирано, отразено поради възрастта на обвиняемите и ужасяващия характер на престъпленията. Престъплението е толкова ужасно, че години наред е на първите страници на вестниците. По време на процеса Мери била само на 11 години и поведението й по време на процеса е било странно. Тя демонстрира липса на разкаяние и често се е държала безразлично, което е привличало вниманието към тревожното и психическо състояние. Въпреки възрастта и съдът я признава за виновна за непредумишлено убийство, Мери Бел е осъдена на неограничен срок на задържане. Тя прекарва няколко години в различни институции, където получава психиатрична оценка и лечение. С течение на годините присъдата й се променя и в крайна сметка тя е освободена предсрочно на 23 годишна
годишна възраст. От тогава Мери получава пожизнена анонимност, като съдебните заповеди защитават самоличността й. Тя води личен живот, далеч от очите на обществеността, за да се предпази от потенциални вреди, дължащи се на известността, свързана с случаи. 4 години след освобождаването й от ареста, на 25 май 1984 година, Мери ражда дъщеря, единственото й дете. Дъщерята й не знае нищо за миналото на майка си до 1998 година, когато репортерите откриват тогавашното местонахождение на Мери в курортното градче на брега Съсекс. Това медийно разкритие принуждава Мери и дъщеря й да напуснат дома си и да бъдат откарани в убежище под прикритие. По-късно Мери и дъщеря й се преместват в друга част на Обединеното кралство. Същата година Мери започва сътрудничество с писателката Гита Серени, за да представи разказ за живота си преди и след престъпленията. За книгата на Серени от 1998 година с името "Нечути викове", историята на Мери Бел. Мери описва подробно насилието, което е претърпяла като дете от страна на майка си, която описва като доминантка, и твърди, че няколко от клиентите на майка й са били такива. Книгата съдържа всички аспекти на живота й. Сегашното местонахождение на Мери е неизвестно и остава защитено с заповед на Върховния съд от 2003 година. Предполагам, никой от вас не е знаел за тези деца. И то всъщност е съвсем нормално. По-добре и да не ги знаете. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не ви ли хареса? Коя част ви допадна повече и коя част по-малко? Бих се радвал да споделите вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа от мен, iHunting Fire. Също така, приятели, съм ви подготвил и много хубави изненади в бъдеще. Останете с мен до края на всички видеа и ще разберете именно какви са те. Аз бях iHunting Fire, приятели. Благодаря ви за отделеното време. Чао и до скоро!